Любима певица и радиоводеща, без музика не може, а често собствените й песни са олицетворение на най-хубавото, но и тъжното в нейния живот. В студиото на Събуди се вече е Дивна. Добро утро! Добро утро, даже добър ден вече. Даже добър ден. На всички, да, ваши зрители. Преди всичко, ако човек слуша само твоята музика, може ли да разбере коя си ти и какво се е случило в живота ти? В последно време със сигурност, да. Откакто започнах активно да участвам в създаването на своите песни, както в случая тук съм автор на текста и на музиката, аранжимента пък е дело на мой близък приятел Ел Падре, който направи едно прекрасно лятно, много танцуално звучене. Но докато работехме и с него, това си говорихме, че държа да бъда максимално откровена с публиката в музиката, която създавам и да мога да им показвам своя вътрешен свят, нещата, които съм преживяла, нещата, които ми е показал живота, защото вярвам много силно, че музиката е едно от най-красивите средства за това да можем да споделяме тези знания, този житейски опит и да се вдъхновяваме един друг и да си помагаме, когато имаме нужда. Вдъхновението за твоето последно парче сега идва от новия човек до теб, нали така? Да, и не само, разбира се, живота като цяло винаги много ме вдъхновява с нещата, които ми се случват. Тази песен аз създадох като едно някакси естествено под продължение на предишният ми летен сингъл «Най-синьото синьо». Има такова подобно настроение. Отново говорим за любов и за нейната безгранична сила. Но пък тук исках да наблегна и да акцентирам най-вече върху посланието за настоящето и за това, че имаме само сега. Защото разбрах, че твърде често се улисваме в плановете за бъдещето. В спомени, които ни нараняват или пък си казваме, ами ако беше така. Няма нищо обаче от миналото или от бъдещето, което може да ни повлияе, защото сегашния момент е всичко, с което разполагаме и наистина от нас и зависи как ще изберем да го изживеем, защото животът се случва сега. Желанието да живееш сега, без да мислиш кой какво би си казал ли е отговор на въпроса защо включи и личния си живот под една или друга форма в това ново парче? Ами, не бих казала. По-скоро наистина отново такова едно мое излияние в музиката, в която създавам. А и безспорно, любовта винаги ще бъде най-голямото вдъхновение за всички хора по света, независимо дали в изкуството или пък не. И тя винаги ще бъде една необятна тема, която ще докосва всеки един човек. Моето желание за това парче беше всеки един човек, който преживява своето лято, своята лятна афера, своята лятна тръпка. Изобщо тези моменти, които имаме свободни основно през лято, да се намери в нея, да я почувства и да си създаде, разбира се, дай Боже, прекрасни спомени на фона на музиката. Казваш в песента, искам да е тайно, защото така ще е по-специално, но успява ли един популярен човек да запази в тайна нещата, от които се вълнуват вероятно неговите почитатели? Ами аз смятам, че има ли желание, винаги има начин. Това важи наистина за всеки един аспект от живота ни, който бихме искали да запазим за себе си, защото пък разбрах, че щастието обича тишината. И не само. Някои неща, за да можем отново да бъдем в настоящето и да бъдем изцяло отдадени на този момент, който се преживяваме, ако побързаме веднага да го споделим в социалните мрежи или пък на други хора да се обадим, ето много често виждам хора, които почиват си, някъде са на красиво място, ами те са заровени в телефоните си, бързат веднага да споделят, за да получат някакъв вид одобрение и може би това те смятат, че е начинът да бъдат щастливи в този момент. Но не станахте ли вие музикантите, артистите, като че ли зависими от тези социални мрежи? С постоянното желание на хората да ви виждат и ваша, може би, някаква необходимост да им се показвате. Може ли човек да остане скрит в света, в който живеем в момента? Може, разбира се. Все повече хора по света, особено по популярни личности, дават пример за това как не са постоянно активни в социалните мрежи, защото пък няма вече човек на света, който да не се чувства до някъде зависим от социалните мрежи. Това, колкото е полезно, толкова може да бъде и нездравословно за всички нас. Много проблеми в отношение на психичното здраве се създават. Все повече млади хора страдат, чувстват се неуверени, имат много високо ниво на тревожност, което не е характерно за една младежка възраст. И чувствала ли си се така някога? Разбира се.
Разбира се, аз не веднъж или два пъти съм го споделяла и виждам как все повече, особено пък млади хора, да не говорим пък за хората по-напред в живота си, които имат съвсем други проблеми и по-тежки отговорности, но истината е, че всяко нещо, отново когато си напомним, че се използва с мярка и е в границите на полезното, може да бъде много хубаво. Затова пък аз се стремя и в радиоефира на Morning Voice по Radio The Voice да говоря за позитивни неща, които, на които попадам. За да можем да си комуникираме с слушателите по този начин, да си припомняме, да се обогатяваме и да не се фокусираме само върху всичко негативно, което се случва, защото то винаги ще го има и винаги ще присъства в ежедневието ни. Колко е лесно обаче човек да се фокусира в доброто, въпреки че в живота не винаги той е доминиращо. Миналата година знам, че не е била особено лесна за теб и като музикант, както всички останали, и защото коронавирус отнема един твой много близък човек, но когото до известен степен знам, че посвещаваш една от своите песни, нали така? Точно така, да. Не е лесно. Не е лесно да се фокусираш в доброто. Аз също имам немалко моменти, в които ставам подвластна на всичко, което ми се случва. Изгубвам се, не намирам сили, но пък винаги... Аз точно за това се стремя и в музиката си, във всичко, което правя в публичното пространство, изобщо да го напомням на хората, че всичко е въпрос на избор. Колкото и да е труден, тежък този избор, колкото и да са сурови обстоятелствата, в които се намираме, винаги има начин. И щом сме тук и сега живи, здрави, значи има как. Всичко е до това как ние ще изберем да се справим с конкретната ситуация. Какъв избор би препоръчал на твоите почитатели, които ни гледат сега на прага на тази четвърта вълна, за която вече започнахме да говорим, като човек, който е преминал през това изпитание по малко по-различен начин, може би, отколкото голяма част от хората, и слава Богу. Ами, бъдете отговорни, бъдете уважителни към всички около вас, а и не само дали са познати, дали са близки, или пък са хора, които никога не сте виждали досега. Нека се пазим взаимно. Една маска нищо не ни коства. Дори да сме вакцинирани, ето отново така, трябва да носим тази маска, за да можем да се пазим взаимно. И разбира се, по този начин да се чувстваме пък по-спокойни за това, че по-доброто утре ще бъде малко по-близо. Намирайте нещата, които ви вдъхновяват. Ето сега, тази сутрин, аз още настръхвам цялата и съм плакала цяла сутрин във вълнение за уникалния успех на нашите златни момичета. Едни прекрасни същества, които не спират да показват на света, на българите, че дори в трудните обстоятелства, ето те също бяха много потърпевши от пандемията и условията на това, че не можеха да тренират много време, завърнаха се по-силни от всякога, исторически момент създадоха както за себе си, така и за цяла България. Вдъхновение винаги може да се намери, стига човек да отвори очите си за него. Знам, че едно от твоите вдъхновения сега е радиото и също имаш гости, които всеки ден между 8 и 12 са в твоето студио. Кои са въпросите обаче, които никога не питаш твоите колеги-музиканти, когато седам в твоето студио? Не ги питам за неща, които знам, че всеки един творец би искал да остави зад гърба си. Говорим си, разбира се, за това как се справят с трудностите, но само и единствено по начина, по който да изкарам на преден план в тях позитивната нагласа за това как човек може да премине през всяко едно обстоятелство от живота си. Говорим си за това, за какво сме благодарни. Всеки един от тях го питам, защото това е нещо, което разбрах, че е абсолютна ваксина срещу лошото настроение. И на финала три съвсем кратки въпроса ще ти задам. Всъщност това са въпроси, които вие в радиото питате своите зрители с по една дума. Първото е, с кой световно известен изпълнител бихте излезли на среща? Може би едно име. С Джастин Бивър, детската ми мечта. Ако лятото беше песен, щеше да е... Сега. И с кого би споделила съвършения момент? Може би с... само един човек не мога да избера, наистина. Би го споделила с всеки, който е готов да бъде тук и сега.
Благодаря ти много за този разговор, Дивна, в студиото на Събуди се. И аз благодаря. И сега продължаваме с нещо изключително любопитно. Век след смъртта на Иван Вазов, Ники Василковски обръща поглед към български места, свързани с живота на патриарха на българската литература. От днес, всеки уикенд в рубриката До там и обратно, зрителите ще се отправят на пътешествие в миналото на известния писател и драматург. Популярни артисти на Народния театър Иван Вазов ще придружат Ники по стъпките на актьора, на автора. С кого тръгна на разходка днес, ще ни разкаже самия той. Ники, здравей!